Здравейте! Взимам ви с мен на един обект, който скоро презентирах. Сега вече сме готови за продажба. Показвам зад мен. Вече върват изкопните работи. И всъщност искам да ви споделя, че това място тук, което е Стоян Михайловски 124, съвсем скоро го презентирахме и до момента на поставяне на ето тези рекламни пана, винили, имаме продадени около 70% от имотите в тази сграда. Хубавата новина е, че няма да са безполезни, защото съвсем скоро стартира проектиране на сграда, която е зад този парцел и може би много силно ще се доближава до този проект. Така че за нашите успешни продажби можем да говорим много. Тези кратки клипчета са само за да ви държат в течение какво се случва на пазара на имоти и хората, които се задават въпроса дали ще падат цените, дали пазара е тегъв, дали лихвите ще се вдигат и така нататък, могат да получат тези отговори от професионалистите, които са всеки ден на пазара. Хубава събота!